Здравейте, YouTube! Това е следващия епизод в този сервер. Аз съм The Building Gaming BG и ние играем сам в Contemplate. Вече е Dark Devils, за което съжалявам, името му Contemplate е хиперяко. Тук карам Инфернус, гледайте как са блъска като луд. Ето го Инфернуса, ето ме мене колкото съм красив. Скачулка като пиян човек. Натискам 8. Аут и бам! Турбото. Това е много яко, защото вижте ко. Ето и не моите, вярвайте ли? Ето и моите го. Като пияни да са прибити. Ние, нали? Кевиш ли са? Дължиш ми левче. Сега отиваме при Съфап и знаем, че ще да кюнат. Сега трябва да бегаме от тия, че имат хаки ще да кюнат, така че връщаме се назад с Инфернуса. Не искам да накюнат, но кой ти пука? Такъв живота. Скоро може да приключвам, защото знаете, нямам значка да правя по-дълги клипове. Пуш! И това е, дами и господа. Вижте кой яко издрифтех. Не можете толкова добре, защото аз на бафта го да направя. Кефти ли са? Това е прото. Аз просто съм добър. Ако искате да правя още клипчета на бата, ми говорете, пишете, таки прости. И виждате, там има някакъв самолет, ще го избегнем, че да е на килне с куршумчета. Както ония с хака. Ни пускаме турбото, скачаме катури, пием уиски и той е. Да знаете, тук спамят, така че това беше за този епизод. Аз съм The Builder Gaming BG и това беше от мен. Чао! Дължите ми левчи!